вечери от мене, аз съм Диджей Франческа, най-старата, най-грозната, най-штурата, най-палата обаче. Добър вечер на всички хат-маниаци. Радио Франческа, едно, как е настроението? Искам тази вечер да ви видя луди, разгонени, полудели, откачени, както мен самата. Тази вечер аз със своето уникално пиле, Диджей Вилия, ще се погрижим за вашето уникално, качествено, добро настроение. Точно в 20 часа и 30 минутки бега време, естествено. И я пускаме Раднево Стара Загора, само за най-добрите въбрация. Аз съм кошката, тя е пилета. А къде е петело, не се знае, ще го намерим. Айде, пиле, докази на тая хора, как се мяташ, как го правиш, колко се раздаваш за най-добрата, за най-моята, за най-перфектната. Диджей Вилия сега ще ви зараби тотално. Айде, за всички наши фенове, целуваме ви. Сега вече няма кисело зале, няма чушки, ще ви даваме арпаджици. Welcome to the Radio Франческа. Купон на максимум, всичко е безплатно. Кажем ми добър вечер, както всяка вечер обичаме да казваме. Добър вечер на най-големите, на най-уникалните, на най-нормалните, на най-динамичните, на най-еротичните. Добър вечер на семейство Франческо, ви тук и сега. Продължаваме, разбира се, както музикални желания може да пишете на мен, не. Самата Ивка Ловка, как Франи да Бест. Музикални оригинални, поздрави от Проме. Разбира се, за целият чат канал, 3 пъти www.radioteleFranceska.ova.bg. Ако ви е скучно, ако така ви е горещо, може да влезете тук и сега в нашата уникална страница. Както казах, rap.com, radioteleFranceska, влизай! Както и обича да казва нашата колежка, настаня се удобно, едно така като зелче за теб. Продължаваме за нашите вечни верни приятели. За диджей Иванко, за диджей Франческа и за диджей Владко. Лича и категорично от мене Ивка.